краят. Минават 4 седмици от последния разпит до първата крачка към бесилото. Чакането на смъртта било по-страшно от самата смърт. Зимата пее своята зла песен, вихрове гонят тръни в полето, и студ, и мрак, и плач безнадежден навяват на теб скръп на сърцето. Последното стихотворение на другия голям българин, Христо Ботев. Трябва тежко да е страдал Ботев, за да напише толкова страшни думи. Те са по-скоро плач, отколкото песен. Ученици от четвърти клас ще изпълнят стихотворението Обесването на Васил Левски от Христо Ботев. С ръководител Филип Братанов. Защо тъй жално, тъй милно плачеш, гарване, тихи птицу проклета, на чий гроб там тъй грозно грачеш. Ох, зная, ти плачеш, майко, за той, че ти си черна рубиня, за той, че твоят свещен глас, майко, е глас без помощ, глас в пустиня. Плачи, там близо край град София, стърчи, аз видях черно бесило, и твоето ти си мългарил. Виси на него със страшна сила. Гарма на грачи грозно зловещо, псета и вълчи вият в гората, старци се молят Богу горещо, жените плачат, пищат децата. Зимата пее своята зла песен, вихрове гонят тръни в полето, и студ, и мраз, и плач без надежда навяват на теб скръп на сърцето.